Много се радвам да видя тази зала най-после, защото се говореше много за първия концерт, който се случи тук. И всъщност си давам сметка, че това е прекрасно място, което да стане част от Пловдив Джаз Фест. Идеята, която ни събира тук, този световът, е свързана с нещо, за което ние наявно често си говорим помежду си. Кой и как може да пише за музика, за джаз. И изобщо, какво може да бъде отношението за музика. И това ще направи един човек, който лично аз ценя много, защото се възхищава на умението му да пренесе дълбоката си чувствителност по отношение на литературата върху музика. Нещо, в което аз се убедих след като прочетох негови текстове, но кой е той? Димитър Кърбуров е доцент по литературна теория към едноимената катедра на факултета по славянски филологии на Софийския университет. Преподава литературна теория и история, културни и по-нови изследвания, културен, наблюдател е на вестник Култура. В момента е преподавател в университета в Дъблин и е подготвил нещо, което струва ми се ще бъде изключително интересно. Затова ви оставям в ръцете на Димитър Кърбуров. Както с всички за джаз, аз ще говоря
малко за това, какво точно предполага това смекчаване, какви са симптомите, които това означава. Така или че джазът в своята, в начина по който е концепиран, това ми е много важно да го обясня, просто не предполага тези. Трябва да имаме ясна идея за това, че джаза изначално е пари селанс с лична критика. Това ще се опитам да обясня. Така че за мен е важно да имате съзнание, каква е моята работа, преди да започна. И така, това, което искам да направя, след това да ви дам идея за плана, в който ще говоря. Защото ще говоря именно за това, какво според мен представлява джаза като изкуство, от това, че е неговото позициониране в някакъв културен контекст, полето на модерността и по-специално на модерното изкуство, след което целта е всъщност да мога да ви дам идея за това, какво всъщност прави възможно джаза да бъде до такава степен негативен по отношение на всяка форма на рефлексия спрямо него. И следващото нещо, което да направя, е някакъв начин да дам очертая ситуацията, в която се намира джаза днес, в последните, да кажем, 40 години, в които, ако сме достатъчно радикални, може да се признаем, че нищо не се е измислило в тази музика. Няма велики инвенции, няма новаторски, обръщащи с главата надолу жестове. Няма нищо като бибопа, няма нищо като самото начало на тази музика. Така че в тази именно ситуация, в която сме на последните 40 години, въпросът за джазовата критика става дори още по-тежък. Защото тя самата музика, формата и на битие, като че ли има нужда от други неща, има нужда от форми на подкрепен реклама, може да го кажем най-просто и най-директно. Така че това ще бъде втората, защото опитам да очертая този хоризонт на джазовата критика в момента, в момента, в 40 години. И после ще опитам да дам някакви, разбира се, положителни идеи. Идеи, които всъщност са смисъл за мен да говоря тук в последна сметка. И това е да дам някакви мои виждания, не рецепти, но поне на ставки за това. И то според мен все пак би могло да спаси джазовата критика от нейната нерадна участ. И така. Значи, започваме с въпроса за това какво прави джаз модерен. Но преди това, нека да ви кажа скоро се сетих по подготовката за това, което днес говоря. Сетих за нещо, което много ми беше разсмяло през 70-те години. Една знаменита фраза на големи завзек Франк Запа, който в един от знаменитите си концерти някъде в средата на 70-те, впрочем времето, в което джазът печели най-добре, беше казал: "Jazz is not dead, it just smells fun." Или ако го преведа, имаме добър превод от мен за това. Джаз не е мъртъв, джаз е само на мириса. Това е съвсем. И това е показател именно за това велико време, в което джаз е изключително печеливша музика. Това, което имам като последни данни, чисто статистически, също и трябва да е доста в посоката на това, за което представя дума. В момента джаз е равна с класическата музика в Съединените щати като степен на консумация. Става дума за един впечатляващ в своята минималност, в своята минималистична цифра, като 1,4% от общия обем слушана музика в Съединените щати. Като тази стойност на класическата музика, разбира се, звучи утешително до някъде. Но всъщност реално тя поставя джаза дори на по-заден план. Защо? Защото всъщност музиката продава повече големи албуми, цялостни продукти, там където консумацията е повече. Особено ако имате предвид, че става дума за два от жалоните на съвременната цивилизация европейската и тези два типа музика се слушат по-малко, отколкото детската музика. Ще бъдете за какво става дума, ще се бъдем с някакъв експерт ситуация, която го имаме джаза.
Значи тази е едната страна, тази е, така да скажа, страната на умирането. И това е нещо, което един от големите критици, Гинис, беше описал по забележителен начин в едно от касетите си от 2003 година. Преговори за това, как в любимото нещо на всеки критик, т.е. на всеки критик, на всяко списание, което иска да купи някакъв критик, е да му поръча нещо, което да се занимава точно с този забележителен лозунг и това е за джаз е мъртъв. Защо джаз е мъртъв е толкова любима фраза? Защото, казва Гигинс, той изпълнява двойна функция. Продава се, когато се казва, с два аромата. Единият е аромата на унинието, а другият е аромата на яростта, на гнева. Унинието е това, което обслужва възрастните слушатели, защото те по този начин биха могли да си кажат, една джаз е мъртъв. И това всъщност е вярно, така е, защото всъщност той започна да се вкисва още някъде по време, когато аз трябва да ходя на джазов концерт. Другата перспектива, тази на Ерусте, е свързана с младите хора, които си казват, че всъщност след Ело и след Майлз, дали му ще се случи нещо след това. И може да знаеш, че могат да си бъдат при своя топ, при който така и ще се види до момента. Така че ние имаме една любима фраза, която от време на време бива рециклирана, може да се върне отново към нея, тя да има някакъв факт на възстановяване на перспективата за бързост, която е по-радостната. И тя става, разбира се, това става чрез идеята за това, че джаза се завръща, че това изведнъж възкръсва из от мъртвите. Значи това е едната страна, в която сме подобрени, любимите лъвски изписания, това, което тези мрачни статистики. От друга страна обаче имаме такива заявления, като това, че джазът се повече превръща в класическо изкуство. В изкуство, което действително е редно на класическата музика. Той изключително добре е поставен в образователна система, примерно се неща в момента. И причината за това е, че в едно от спомента в 2004 година, той беше със специален указ на държавния департамент, беше оповестен за влог на Съединените щати в световната култура, в световното културно наследство. И това изключително вдигна цената, така да се каже, образователната цена на джаза. Много хитър ход, според мен, на тези два оценатели, че именно сега не помня, да извърши този жест на превръщане на джаза в класически принос, американски принос в световната култура. И оттам имаме все повече образователни програми в американските университети, които са посветени на джаз. Имаме и български принос впрочем в това и това е нашия генерален секретар на ЮНЕСКО, госпожа Ирина Кокова, която е ведел с Кърби Хенкок, инициира идеята за ден на джаз. И този ден, 30 април, впрочем, ако не знаете, да знаете, това е ден, който можете да празнувате джаза в малко по-официален стил. Този ден беше отбелязан не с нещо друго, с специален коктейл, който беше даден в Белия дом през 2011 година, именно по служебата Бокова, заради тази прекрасна инициатива. Имаме също така, разбира се, това, че джаза прекрасно се чувства в полето на културния туризъм. Системата от джазов фестивали и в Европа, и в Съединените щати, много добре работи на осъществяването най-вече на този летен проект за културен туризъм на цивилизования модерен човек. И това дава вече другата картина, другата перспектива към джаза. Това е обиляване, усягане, което обаче също така и стабилизира образа и публичното присъствие на джаза. И именно в това напрежение между тези две неща, повече ще си струва да помислим след малко какво е по-същност реалното положение, каква е реалната ситуация в получаването. Модерното изкуство има съзнанието за точно обратното, че за да може да постигне своята действителна модерност, то трябва да се погрижи, всяка борба трябва да се погрижи за своето самоубийство. В самия акт на своето възникване, идеалната модерна борба,
трябва да направи така, че да извърши, така да кажа, едно ритуално сепуко, да се самоанихилира, да се самоунищожи, като да обхване знаменит филм и в книгата на Станислав Лем Соларис. Този момент на самоунищожение на творбата, на нейното възникване ярко и в същия момент изгаряне като някаква свръхнова, ми се струва изключително важен, за да разберем защо джазът е до такава степен негативен, подозрителен и крайна качество отхвърлящ критиката. Това не е защото критиците са просто някакви досадни хора, които нищо не разбират музика. Това разбира се го има. Ясно е, че една знаменита фраза на Бен Картер е за това, че или прости, или забрави критиците, защото те не вършат това, което знаят, което е обратно на това, те не знаят какво вършат. Много на ниски даже по-добре. Но тази особеност на музикантите, които не представят, има проблем с това, че някакви говорят за музика при положение, че не те нито пеят, нито танцуват, нито свирят. Е изключително важно за разбиране, началната перспектива към тези сложни отношения. Но това според мен е по-малкият проблем. Това е нещо, което би могло да е коментирано, може да продължим в една, може би малко по-смислена светлина на това, как е възможно музиката, един език, който е толкова самодостатъчен за хора в себе си. Знаете, че това е език, който няма прецедент в природата. Значи, за визуалното изкуство може да се каже, че има някаква иконичност, има някакво наподобяване на това, което виждаме и разпознаваме, така да се каже, на образа. С литературата нещата са по-сложни, макар че да изглежда по-просто, толкова отколкото все едно, че копката е еднакво валидна и на улицата, и в книгата, и в вестника, и в литературното произведение, макар това да е така. Но за така по-всекидневно мислене, все едно, че е така. При музиката такова нещо няма, там просто копка няма. Нямаме копка никакво в музиката, и въпросът по това положение какво има. И тук ми се струва, че е бил много точния мислят на хората, които се занимавали, които са имали не толкова съзнание, колкото интуицията за това, защо критиката, защо джазовата критика е по традиция на гетто спрямо това, което те самите правят. И това е именно за това, защото самия проект на джаза като импровизационно изкуство, което извършва този най-радикален акт на самоубийство, самия акт на самовъзникването си, и в този смисъл всеки индивидуален гид се изчерпва и свършва и няма вече начин той да бъде мислен като каквато и да било класика, като каквото и да било трайно и оставащо нещо. Превръщането на творбите на високия модернизъм в музейни експонации е всъщност точно това контрадиция, точно това противоречие, което всъщност изяхва главата на модернизма. Превръщането също, което е ренесансовото, класицистичното и каквото искате по-нататък изкуство. Така че точно тази ситуация на радикално продължаване, която трябва да кажа, може би трябва да свързваме преди всичко с най-великите епохи на джаза, зората в първите 20-ти на години и след това тази изключителен революционен бум на бибопа и на неговите непосредствени наследници в следващите 20-ти на години. Там, като че в най-голяма степен ние чувстваме това състояние, това усещане за мисия. Като тази мисия е особено, тя носи трагичен пафос, според мен, именно заради това съзнание, че за да може по някакъв начин тя да се осъществи като това, което той е, трябва перманентно, периодично, отново и отново, със всеки нов жест, да извършва този акт на самоубийство и освен това, да си дава сметка, как се каже, да има момент на рефлексия в самия момент, в който тази акция извърши. Както разберете, при това положение място на критика просто няма, защото критиката се прави точно обратно. И сега, какво се случва в времето, в което? Ако си представим как изглежда ситуацията, условно да наречем някакъде края на 60-те, началото на 70-те години, когато е видяно като граница. И знаем за този момент с фюжена, с това, че е изключително голям музикант, който изучава да продължава, да се включат от него, да започнат да правят своите албуми. Разбира се, тук да си много важни.
но сигурно други неща са не по-малко важни. И може би това другото по-важното нещо, може да го видим пак в една посока на културната история на европейското човечество, която е свързана с един преход, и това е преход от модернизъм към постмодернизъм. Значи, тъй като това се случва в 70-те години, когато вече имаме едно на 10-15 години на активна работа в постмодерното, което на постмодерното, в най-вече визуалното изкуство, но също така в литературата, в киното със сигурност по много важен начин. Това като че ли тази перспектива на мисленето за джаза, на джаза в съвременната епоха през парадигмите на постмодерното, не е толкова популярно, колкото човек би могъл да очаква. Но ако видим това, което остава да имаме от 80-те години насам, значи след голямата фюжън вълна, може да видим, че много от типичните тенденции на постмодерна биват запечатани в трите основни тенденции, които всъщност управляват джаз, живота на днешния ни ден. И това е от една страна тази тенденция, която е свързана най-вече с Уинтън Марсалис и с неговото завръщане към корените, този особен вид ренесанс, който, разбира се, като всеки ренесанс, не е никакъв ренесанс, а е по-скоро именно музеифициране на това, което още трябва да бъде възстановен. Или пък това, което имаме като радикално следване на една най-осъществена, най-доказва се тенденция, тази на Карл Рохъл, примерно в лицето на Теренс Бланчард, така наречения на стрейт-хед, стил на музициране, който действително има идеята за това, че трябва да се, да се наследи и надгради онова, което е постигнато, в неговата пределност, така да се каже, джазовата пределност, пределно съществено, за да, да се даде шанс за продължаване, за още живот. И тази тенденция, която сигурно е най-многобройна и която ми се струва важна, проблематична, достойна да бъде коментирана и да се спори върху нея, това е тенденцията Anything Goes. Всичко е добри, всичко е възможно. Всички джазови стили са възможни, но също така и класическата музика е там, но също така и възможна музиката е там. И в този смисъл, ако видим тази тенденция, тези три неща, те са пар екселанс постмодерни характеристики. Едната е точно това Anything Goes, тази безкрайна отвореност на всички възможности, това бих могъл да го видим също като пренасене, като трансформация на времето в пространството, с различните темпорални периоди, така да кажем, изведнъж се съполага в една пространственост, типична характеристика има на постмодерното. Можем да видим тази тенденция за връщане назад, за възстановяване на корените и можем да видим, разбира се, и тази последователна, убедена, добросъвестна, категорична идея за следване на предела, на пределната самопостигнатост на джаза в неговата бибоп и хардбоп същественост. И сега, на това положение, ако се запитаме за този период, за тази епоха, в която живеем, от някаква друга перспектива, може би малко не толкова историческа, а биографична, че няма да е трудно да видим, че става дума за един период, джазът се намира в един период, който от биографична гледна точка бихме да го разпознаем като една особена късна зрялост. Късна зрялост, която е след периодите на развитие, на промяна, революционна промяна да се осъществява. И тази всъщност зрялост, ако би могла да изглежда за късна зрялост, защото би могла да изглежда и много добре. Всъщност това, което се случва в съвременната епоха, е едно от най-важните неща, които според мен се работи, една от най-важните научени посоки, това е посоката, свързана с удължаването на живота и с, малко спрета на фантастиката, с безсмъртието, просто с безсмъртието, постижимостта на безсмъртието. И момента ми се струва, че всъщност има тази идея за зряла качествена зрялост, ако да речем по този начин.
след епохите на Белоскалта, на Развити, е периодът, в който си сме в момента. Това какво означава? Това означава много от неща. Това означава, че джаза вече няма да бъде, няма да има идеята въобще за това да се бори с другите музикални стимули и нещо да се конкурира с това. Въпросът е това, което прави, да създава малки, относително затворени, високо образовани и с идея за вярност и посветеност кръг. Значи тези малки общности, които джазът би могъл да създава и да поддържа, са нещо, което е изключително пак свързано с епохата, за която говорим, с късния постмодерн, с постпостмодерн. И те според мен са изключително качествено нещо, много смислено нещо. И според мен това е една от оптимистичните перспективи, които аз поне виждам за бъдещето на джаза. За създаването на такива алтернативни общности, които няма да се интересуват от чартове и от концерти, а ще се интересуват от качество, от възможността да се мисли за джаза като нещо, което нека да бъде да се стази дума, защото тя не е важно за последните ми говори и последните минути, които ще говори. Това е мисленето за джаза като форма на живот. Става дума за тази способност на джаза, да е в самата музика, която имаме в този момент на двойственост. Значи, ако се запитаме за това, какво е това, което толкова много ни държи, ни привлича в джаза, правим на тази двойственост на това, че музицирането е на такава степен свободно, неповтарящо се, отказващо се да бъде в някаква репетитивност и в клишета за стойно, че това всъщност действително в много по-пълна степен от своето друго изкуство да взем, прилича на форма на живота, на нашето съществуване. И обратното, той ми дава идеята за това, че джаза като поведение, като стил на като естетически, художествен стил, ми дава идея за това, че самото живеене не мога да бъде така да кажа джаза. И затова има достатъчно много неща написани.